През последните години много се говори за влиянието на природата върху човека и за това как можем да се преборим с различните състояния, но не благодарение на традиционната медицина. Да кажем, има ли алтернативен начин? Наистина е така, защото много хора започват да търсят друг начин за решаване на собствените си проблеми, както психологически, така и здравословни. И напоследък, последните може би 15 години, наистина хората започват да откриват съвсем нови неща за себе си, съвсем нетрадиционни от медицинска гледна точка. Какво има в предвид? Има в предвид, например, така нареченото холотропно дишане. Тази уникална практика, с която аз се занимавам от доста години, практика, която е доказала своята невероятна ефективност и мощ за решаване на физиологически проблеми, на психологически проблеми, за уникалната възможност за решаване също на проблеми, свързани с ежедневието, в което живееме, или по-точно стреса, който преживяваме, свързан с динамичния начин на живота. Какво представлява тази техника? Холотропното дишане, това е метод, който е основан преди, може би, повече от 40 години. Основателя се казва Станислав Гроф. Той е чех по произхождение, но живее от много дълги години в Америка. Още в 60-те години, по време на Виетнамската война, американското правителство отпуска доста средства за научни изследвания, които влияят върху психиката на човека. Или отпуска много средства и създава специална лаборатория, в която Станислав Гроф експериментира с психотропните вещества, или по-точно с LSD, което дава някакви невероятни резултати, свързани с така нареченото трансперсонално пътешествие или излизане на човека от неговия аз и преминаването в други пространства и измерения. След доста години американското правителство забранява тези изследвания, защото забранява естествено и психотропните вещества и тяхното използване. И Гроф започва да търси друг начин, за да продължи своите изследвания, и тогава започва наистина да преоткрива. Например, от много древни години хората се занимават с йога. На времето, преди много години, хората са се лекували, например, с шаманизъм. Както и при нас, в България, в тези широчини, също хората са се занимавали с абсолютно нетрадиционни методи на лечение, като баене, гадаене. Това са методи, които дават възможност на човек наистина да излезе извън себе си, да навлезе надълбоко в подсъзнанието си и там да открие нещо, което би му дало възможност наистина да се излекува и от физическите, и от менталните, психологическите проблеми. Така или иначе, Гроф наистина продължава работа с много големи усилия, заедно с жена си, Кристина Гроф, и основават такъв един център в Мериленд, където много дълги години, може би над 30 години вече се занимават много усилено с тази изследователска дейност. Холотропното дишане в момента е разпространено по целия свят. Последните 15 години много сериозно навлиза и в България, особено последните 10 години, бих казал, след 2000-та година практически холотропното дишане навлиза с много така сериозни темпове в България. В момента има няколко сертифицирани водещи, които са участвали, преминали са обучението в така наречената GTT или Growth Transpersonal Training. Това обучение, което продължава около 4 години, е на модулен принцип. Има няколко такива в България сертифицирани водещи, лично от Гроф, и единият от тях, това съм и аз. Миналата година, след 4 годишно обучение, успях да се сертифицирам и съм много щастлив. Сертификата ми е лично с неговия подпис, така че аз наистина съм доста въвлечен в
този метод и той е уникален с това, че с много прости неща, например като нашето дишане, което е абсолютно такъв естествен процес, ние можем да решим много проблеми. Например, представете си, ако започна да дишам много дълбоко, без прекъсване и след 10-15 дишания човек започва да се прозява. Това какво означава? Че дишането повлиява на нервната система. Това означава, че човек започва да се отпуска, да релаксира. Това е една невероятна възможност ние сами да си помогнем, за да се релаксираме, да преживееме някои трудни моменти, независимо какви, дали психологически, пак казвам, или физически, за да можем да включим така наречения вътрешен целител в нас. Защото целителя или вътрешния мъдрец присъства във всеки един от нас. Човешкото същество е невероятно. Това е един огромен космос. Човешкото тяло има дори способност да се самолекува, стига ние да не му пречиме. Стига ние да го подкрепяме. И холотропното дишане, благодарение наистина на едно такова дълбоко, непрекъснато дишане, подкрепено с подходяща, подбрана музика, дава възможност на човек наистина да влезе в такива неизследвани за него пространства. Или така нареченото трансперсонално пътуване. Това означава, че човек се докосва до вътрешните си сили, до вътрешната си енергия и до вътрешната си мъдрост и тялото има невероятната способност да се самолекува и самовъзстановява. Особено сега, когато е сезон на алергии, сезон на простудни заболявания, дори напоследък доста вирусни заболявания има, които са свързани с дихателната и респираторната система на човека, на човешкия организъм. Дори наскоро чух, че Европейския съюз има точно такава програма, свързана с заболяване на респираторната система на човек, профилактиката на респираторните заболявания. Това е една уникална възможност наистина за профилактика и за самолечение чрез това холотропно дишане. Могат ли хората сами да се научат или трябва да има човек като вас, който да им покаже как трябва да прилагат холотропното дишане и изискват ли се прекомерни усилия, за да се научим да помагаме на тялото си, както казвате ви? Много добър въпрос. Много хора са ми го задавали. Например, мога ли вкъщи да си легна и да си направя една сесия по холотропно дишане. Това би било прекрасно, но няма такава възможност и е добре наистина човек дори да дойде на индивидуална сесия, е добре да отиде пред човек, който е сертифициран, човек, който е минал това обучение. Защото наистина чрез дишането ние навлизаме в абсолютно неизследвани пространства. И по време на самата сесия холотропното дишане е такава система, че ние едновременно знаем, че сме тук, усещаме си тялото, усещаме какво се случва с нас, забелязваме чувствата, емоциите, които започват да излизат, но същевременно ние се намираме и в други измерения. Намираме се в така нареченото трансперсонално пътешествие. И ако съм сам и няма никого около мене, има много голяма възможност, да изпадна в доста неудобна ситуация, например да се уплаша, което е абсолютно нормално. В край на крещата ние имаме такива защитни механизми, които се включват. И дори бих казал, че от самата мисъл, че аз съм сам и правя нещо такова, което ми е непознато, аз няма да мога да се отпусна, няма да мога наистина да навляза надълбоко. Затова не е добра идея човек сам да прави нещо подобно, което абсолютно му е непознато. И затова аз винаги водя групи, водя индивидуални сесии, имам много клиенти, които идват от различни градове, дори напоследък често работя и в чужбина, особено в прибалтийските републики, дори в февруари месец бях и в Тайланд, там също водих група по холотропно дишане, независимо от, че тайландците са хора, които са наистина много релаксирани, много свързани с природата, тяхният начин на живот е съвсем друг.
но пък те са като децата, те са много любопитни и искат да научат много неща. А този метод изцяло ли изключва и традиционната медицина или е в помощ на традиционната медицина, за да се излекува дадено заболяване? Значи нито изключва, не мога да кажа изключване, не мога да кажа включване. Това си е метод, който е основан на много научни изследвания. Това е метод, който е пряко свързан и с медицината. Защото наистина има много доценти, професори, цели институти, които са включени наистина в изследването точно на такива холотропни състояния. И медицината е нещо много прекрасно и холотропното дишане има е толкова широко, че включва в себе си също и традиционната медицина. В смисъл такъв, ако човек след холотропно дишане има нужда от някакви медикаменти, за да свали, да кажем, някаква физическа болка, която се е появила, която не е могла да бъде отработена по време на холотропната сесия, нормално е естествено, че човек взима някакви медикаменти. Така или иначе, медицината е навсякъде около нас. Холотропното дишане не я изключва и надявам се и медицината да не изключва холотропното дишане, независимо, че лекарите са доста скептично настроени, защото за тях, за класическата медицина, това е абсолютно неизследвано пространство.